Подобряване на инфраструктурата. Това е основната ни работа в периода 2019-2023 година. Това не е само цел, свързана с първи копки и рязане на ленти, а е отговор на реалната необходимост на гражданите на Добрич. Сега много от улиците в Добрич имат този вид. Но не така започнахме мандата. Кадрите казват повече от думите. Как планирахме и случихме ремонтите? Започнахме с проектиране на основен ремонт на главните улици в Добрич. Като целта е свързаност. Работим във всички квартали и в центъра. Определящото при избора на улици е да има подменена подземна инфраструктура. Това, което няма да допусна, е да се пилеят общински пари в безмислени ремонти. Това важи както за уличната мрежа, така и за тротуари, междублокови пространства и общински сгради. За жалост, голяма част от тях не поддържани през последните 30-40 години. Улиците нямат цвят и партийна принадлежност. Затова потърсихме подкрепа от всички политически сили за целеви кредит. Не я получихме съвсем, но благодарение на здравия разум на част от политическите партии решението получи одобрение. Знаете, че началото беше поставено с улица Кирил и Методий, улица Максим Горки, Стоян Михайловски, Георги Кирков и Йордан Йовков. Като част от водния проект и по други програми, със собствено и заемно финансиране, успяхме да асфалтираме голяма част от улиците в централна градска част. Продължихме активно улица Генерал Колев, Райко Даскалов, Руен, Захари Стоянов, Любен Каравелов, Иван Вазов, Екзарх Йосиф, Методи Кусевич, Адриана Будевска, Райко Цончев, Майор Векилски, Капитан Андреев, Ален Мак, Абрит, Витуша, Панайот Хитов, булевард Добрич КПП, булевард Добруджа, част от булевард 3 март в района ВИК. Тук трябва да спомена и по-малките улички или отсечки като Хана Спару, Неофит Бозвели, Клисура, Панайот Волов, Хан Крум, Колю Фичето, Иван Хаджи Вълков, Илю Войвода, Райна Княгиня и много други. Така цялостно асфалтирани са почти всички улички, заключени между булевард Добруджа, булевард Добричка епопея, булевард 3 март и улица Отец Паисий. Това са ремонтите в централна градска част, но основен принцип в работата ни са кварталите да не бъдат делени. Не споделям мнението, че трябва да има привилегировани райони. Принципът, като навсякъде е един, да е подменена подземната инфраструктура. Разумност при изразходване на общинските пари. Това е единственото, на което се подчинихме при избора на улици за ремонт. Ще ви представя накратко информация и за кварталите. С ресурс от водния проект, собствен бюджет и заемни средства успяхме да асфалтираме улица Иларион Макариополски, улица Свети Иван Рилски, улица Опалченска, Баба Парашкева, Аврора, Чайка, Черно море, Димитър Ковачев, Каменица, Боряна, Ружа, Емона, Бойчо Огнянов, Ясна поляна, Орфей, Русалка, Горски извор, Цар Освободител, Теменуга, Агликина поляна, Димитър Ковачев, улица Възход и Доран Колак в квартал Строител в участъка от блок 68 на изток до улица Димитър Ковачев. Локално платно в участъка от блок 69 на юг до улица Ружа. Една част от улиците успяхме да обезпечим с тротуари, нещо, което също не бе правено с години. Това стана както с работа на фирмите, така и с общинското предприятие. Постарахме се да ремонтираме и маркираме междублокови пространства и паркинги. Точно в това направление е нашата амбиция да продължим да работим. Така вече ще има завършен вид и комфорт за живеещите. Една от големите ми болки е вандализмът. Почти всички детски площадки периодично се рушат и общински ресурс се насочва към възстановяване, а не към направа на нови. Ще се справим и с това, но заедно. Това са едни от най-големите квартали на Добрич. Те са изградени активно през 60-те и 70-те години на миналия век и от тогава не са асфалтирани цялостно улици. Моите спомени от квартал Балик са от 90-те години, тъй като съм живял тук. За жалост, разрухата с годините ставаше все по-голяма. Водният проект ни даде добра основа и започнахме етапно, а не с магическа пръчка ремонт. Това, което ми споделяха хората през различните етапи, беше много полярно от изключителна липса на доверие, че изобщо ще почнем ремонтите, през слаба надежда, че ще закърпим и до изключителна вяра, че и аз и екипът ми не само, че искаме, но и можем да свършим този голям обем от работа. В квартал Добротица асфалтирахме цялостно основната улица Любен Станчев и извършихме мащабен текущ ремонт.
Това е най-младият квартал в Добрич и това позволи за сега само текуща поддръжка на уличната мрежа. В квартал Дружба извършихме основен ремонт на улица Никола Петков, улица Александър Сивков. В квартала около средно училище Свети Кирил и Методий асфалтирахме улица Климент Охридски, Горчеви чешми, Стара планина, Хан Тервел, Хаджи Димитър. През септември започна ремонта на улица Загоре и улица Велико Търново. Най-много се забавиха ремонтите в квартала зад ЖП линията. Причината е ясна. В този квартал почти всички улици не са със сменени водопроводи. Без да прехвърляме отговорности, но все пак тези дейности не можаха да се извършат от ВиК и се наложи подмяна на водопровода. Само подмяната на улица Хан Тервел струва над 600 000 лева. Определено на този квартал сме длъжници като община, но търсим всички възможни начини за ремонт на уличната мрежа и подземната комуникация. Още една основна причина проектът за индустриалния парк да е толкова важен за града ни. С негова помощ ще направим ремонт на довеждащата инфраструктура, което ще смени облика на квартала. И накрая няколко думи за улиците в индустриалните квартали. Осигуряването на добри условия за работа на бизнеса е важно за развитието на града ни. Една от възможностите, които имаме като администрация, това е подобряване на инфраструктурата. През тези години успяхме да асфалтираме улица 6 септември, части от улица Генерал-майор Стефан Попов, Калиакра, нова бирена фабрика, булевард 25 септември, ветеринарна гимназия, булевард 25 септември, битова техника, улица Свещеник Павел Атанасов. Тези 4 години посветихме на ремонт на уличната мрежа в Добрич. Темповите ни се забавиха през 2020 и частично през 2021 година заради COVID-кризата, която намали драстично общинските бюджети. Последва невиждана от години инфлация в рязко покачване на цените на строителните материали. Много от общините спряха не само изпълнението на капиталовите си програми, но дори и уличното осветление. Община Добрич остава финансово стабилна и продължава да работи. Видно от отчетите е изпълнен текущ ремонт на улична настилка в размер на над 69 000 квадратни метра, локални и междублокови пространства. Основен ремонт е изпълнен на над 76 000 квадратни метра. За мен един от големите ни успехи е, че въпреки трудните години успяхме да влезем в междублоковите пространства и паркингите около жилищните блокове. Преди 4 години бяхме пак тук. И видно от кадрите, достъпът до блока беше много труден. Сега ситуацията тук е различна. Междублоковото пространство на улица Никола Петков, блок 28, вече е ремонтирано. Благодарение на добро планиране успяхме да подобрим междублоковите пространства. Паркинга на улица Русалка, междублоковото пространство между блок 25 и 27 в квартал Йовково, междублоково пространство по улица Георги Кирков, зад блок Пирин, междублоково пространство по улица Славянска между блок Мир 2 и Мир 3, междублоково пространство пред блок 11, блок 13 и блок 15 в ЖК Дружба, междублоково пространство пред блок 39 в ЖК Добротица. Да, има още много какво да се желае и да се работи за подобряване състоянието на междублоковите пространства, които наистина не са ремонтирани от 40 години. Но логичното е да работим първо за по-добра улична мрежа и да последват тротуарите и междублоковите пространства. Кратък отчет и за тротуарите. Общо нови тротуари през мандата са над 13 000 квадратни метра. Улица Каменица, подменени тротуарни настилки, 1200 квадратни метра. Улица Захари Стоянов, 110 квадратни метра. Улица Райко Цончев и улица Ален Мак, подмяна на тротуарна настилка с обща квадратура 1300 квадратни метра. Улица Капитан Андреев и улица Майор Векилски, подмяна на тротуарна настилка с обща квадратура 885 квадратни метра. Улица Райко Даскалов и улица Руен, подмяна на тротуарна настилка с обща квадратура 526 квадрата. Улица Емона, тротуарна настилка с обща площ 3500 квадратни метра. Улица Генерал Колев, тротуарна настилка с обща площ 1680 квадратни метра. Улица Орфей, подмяна на тротуарна настилка с обща квадратура 1004 квадратни метра. Горски извор,
тротуарна настилка с обща площ 620 квадратни метра. Улица Димитър Списаревски, тротуарна настилка с обща площ 560 квадратни метра. Улица Иван Вазов, тротуарна настилка с обща площ 510 квадратни метра.